Дълга топка, извеждане в наказателното поле и какво ще направи Атанасов? Атанасов с топката и гол! Феноменално изпълнение! Жестока, наистина жестока топалка, която оставя вратара на гостите в едно наистина безпомощно състояние. Нека погледнем повторението на този шедьовър. И докато тече повторението, какво се случва? Домакините атакуват отново и Филип подминава и гол! 2-0! Какво се случва? Господи, феноменално! В рамките на само няколко минути на стадион Георги Аспарухов. Наистина бяха отбелязани 2 гола в рамките само на броени минути. Какво е този спорт? Какво означава футболът просто? Домакините изнасят топката в противниковото поле. Варелов с топката. Много чисто задминава централния халф и продължава към наказателното. Търси Фирков се изнася. Фирков се открива в наказателното. Центриране! Фирков с глава и гол! Какво майсторство! Зашеметително! Олимпийската надежда Фирков успява да препарира вратата с този блестящ гол. Истински шок за феновете на гостите. Аз не бих искал да съм на тяхно място, на всички заложили за този отбор. Прекрасна игра, прекрасно нещо.